една преса на група Тангра от края на 70-те години. Може би някои от вас се е чували и помнят от това. Методи Николов, той ще изпълни Испански нощи от Никола Ников и Истолука на български и една песен на Pink Floyd, Искаме се да беше до мен. Thank you.
понеже Роджер Уотърс много трудно може да бъде изпят от който да бъде. Сега ще ви представя един кавър наш на тази велика песен на Pink Floyd с участието на Ромелия Христова виолончело. Последните участници Кръстю Петров, той ще се представи с блуз в ми. Thank you.
редица въпроси в Балканите.